16 век. Големи кораби от цяла Европа тръгват на запад, за да покорят новия свят – Америка. Хора нетърпеливи да натрупат състояние, да живеят непознати приключения в новите земи. Те жадуват да прекусят безброй морета, за да открият нови страни, да намерят скритото злато в бездните на високия вулкан на Андите. Мечтаят да проследят пътеката на залязващото слънце, която ще ги заведе до Елдорадо и тайнствените златни градове. Българската национална телевизия представя Тайнствените златни градове. Сериен анимационен филм. 22 епизод. Деца на слънцето, за вас времето току-що започна. С приключения всеки ден и нощ с изгрева на слънцето, те тръгват, за да открият градовете от злато. Cities of gold. Cities of gold. Someday we will find the cities of gold. Докато сте при нас, разполагайте с тези помещения като с ваши собствени. Каква прекрасна стая! Това наричам аз лукс. Страхотно! Страхотно, страхотно! Тук е чудесно! Моля, благодарете на Нейно Величество, но ние не смятаме да останем дълго тук. Докато не разберем точно кои сте, не можете да излизате без ескорт. Тоест? Морка ще се грижи за вас. Тя е придворна дама на нашата царица и е на ваше разположение. Аз трябва да тръгвам. Слушай! Какво ще кажете за това? Ако си е въобразила, че само ще седим тук и ще гледаме в стените. Педро, Санчо! Вие двамата елате с мен, трябва да намерим някакъв изход от тук. Не можем само да стоим така. Правилно? Правилно! Гледахте 22-и епизод на серийния анимационен филм «Тайнствените златни градове». Сценарий Жан Шалопен и Бернар Дейри.